Здравейте, отново е Мамари Павлен, добре дошли в предният моля да игра на света си. What the fuck? Човек, имаш ми го свет? Не. Седи си пак на Game Over. Добре, добре, ще го изтрия. Ще го изтрия и ще направя нов свят. Create New World. Хардкор. YouTube 3. Yes, baby! Хардкор. Хардкор. Хардкор Survival. Сезон 3, епизод 1. Такъв шагвар. Станах прекалено рано. Станах прекалено рано в неделя, бе, Сандо. О, факт, къде ме пусна пустини между мен? Аз станах в 7:30, не се опаквай. Ама това по новото или по старото време? По новото. Демек, 8:30 си там. Станах в 9 отново. Демек, да. Станах в 9 отново. Добре, значи пуснаме. Пуснаме в... Не мога да я къде пише. Къде беше тъп? Къде пише какъв е... А, Plains. А, Байон Plains. Имам река, пустиня. Там гледам, че има савана. Окей, значи ще си правя оранжева къща. Е, това не звучи зле. Оранжева къща, майна. О, в новите материали! Сукете, байо! Добре! Добре! Това е първото нещо, което трябва да направя, взема дъ... Ой, има и глина даже. Абе, има пясък, човек. Пясък е много добро нещо, защото... Because I can have sand in my hampers! Да. Добре. Очевидно ще правя оранжева къща за трети сезон на Hardcore Survival. И да. Надявам се никой да не е писал коментари в последния клип за предложения какво да строя в оная пещера, защото, нали, света е изчезна. Макар че, нали, сигурно някой е написал, да, ама аз ги снимах сега един след друг, така че... Това ми нормално. Добре, това савана ли се вой? Савана се вой. Пичко матер саванен. Е, банен. Добре. Добре, това ще бъде най-хардкор цялата работа. Значи, забържете, шумра. Може би ще изкарам 4 епизода този път. Ще ти подобря рекорда. 4 епизода. What the fuck? Чак, сами даде achievement of getting loot. Абе, тая игра нормална ли е, бе? Да. Добре, няма значение. Но оранжева къща, да. Леко съм скептично настроен, ама като нямам други варианти. Да. Ау, какво това е, бе? А, пещера. Мама и пещера, която е тук да супер наблизо. Бре, къде да живее са? Тук ли да живее? Много ме дради, че нямам минимап. На фиг да би се свикнах с тъпия минимап, братче. И сега, ако нямам минимап, не мога да се ориентирам като хората. Принципно ориентацията ми е, може би, най-лошото качество. Добре, тай има пещера, тук има река. Добре, нещо ходя там да живея. Нещо не обичам. Нещо ме кефи той е жълто зеленикъв цвят на саваната. Това, което ще направя, ще щупа малко тръвички. Ще щупа малко тръвички и ще взема малко семенца, малко семки. Семки, бемки, дженки. Още го има този глич, като чупиш цвете. Като чупиш висока трева, само тук ли си е? Да, бе. Още го има този глич в Майнкрафт, като щупиш. Висока трева, нали? И за миг се показва цвета неко. Не знам ли, да, че го забелязва. Да. Значи джеп, не знам какво... колко сурстрёминг е изял, докато го е правил това за 100 граса, но... мога да дойда да ми го посмуча малко и да ми... да ми посмучи аналните косми, защото, нали, трябва да си. Добре. Окей, всичко е много. Просто се прецъква играта. Добре, защо си спираш постоянно микрофона, човек? На улица шуми при вас. Да, тук тази пещера... не е пещера, тази дупка. Пак си спира микрофона, бацандо. Добре, може ли да намеря някой джунгъл... аз па джунгъл... джунгъл! Дезърт темпъл, но е мързи в момента. Добре. Какво правим сега? Трябва ми... Право, и аз не знам вече какво правя. Е бах му майките му, е бах. Добре, да речем, че тук ще е къща. Това ще е един ъгъл на къща. Ето тук. Добре, това ще е един ъгъл на къща. Трябват ми инструменти.
Но ще направя само една кирка. Е така. Time to mine! Така, ще направя една кирка, ще направя един чест голем. Е така, защото мога и съм пич, нали, в смисъл такъв, мога. И ще е просто да си взема малко коблстоун. Защото, а, тук ли беше? И моята, бър! Я сега ме, къде е на север? Искам мината ми да отида на север. Норф, мекна там. Не, Арша на... Пещера ли е или не е пещера? Кво си? Кво си ти? Некво... идентифициран тящ обект? Нищо не е. Добре, значи... Добре. От тия материали не могат да се правят инструменти, но кобол, столна може. Добре, това на север ли? Север. Насам ще е начин. Ще направя три широка стълбища, защото съм пич. И така го правя принципно. И така и вие трябва да го правите, защото за да сте пичове. Добре. Сега ще купая кобълстон, докато не ми причернае. И не ми се чупи кирката. Това е каменна кирка. Каменна кирка. Друг път. А това е дървена кирка. Ооо, намерих желязо! Само че нямам... Май не мога чупа с тази кирка. Да. Да. Добре, защо си хъбър камъка? Не мога да разбера. Много съм тъп. Добре. Прето ми трябва въглища, а не веднага да намирам желязо. Добре. Колко желязо има тука, бе, да му ева майката? Добре. Окей, сериозли. Ти ми си направя кирка. Хубава кирка, защото тази кирка е потина. Тая кирка отива в моето ново кошче за смет, наречено реката. Но, мили, мили деца, никога не си хвърлите бакуците в реката, защото замърсявате природата и в един момент ще ви нападнат една група педераси и ще ви изнасилят. Нали, да ви кажа, да ви предупреди от сега. Бат Сандо много обича да цапа околната среда, но той го прави нарочно, защото е... навътре с тия неща, на новите приключения. Иначе намерих малко диорит, там имаше още от другите два вида камъни. Това са руди, които в Отлей Доги Тлей все още да съм успял да намеря, нали, достатъчно много, че да се възползвам от каквото и да било. Ще направя един меч. Меч е fucking obligatory. Лошото цялата работа е, че нямам такова. Не, ще ми трябва и брада всъщност, че ще ме трябва. Нямам... Легло! Нямам легло! Ще трябва да ходя да търся овце. Овцете са нещо много... овцете са нещо много противно. Което, нали, овце. Знаете за какво говоря. Овце. Шибани овце. Нали, бата? Но овцете са шибани. Какво прави? Какво прави? Какво прави? Какво... Абе, какво прави тая игра, бе? Добре. Окей. Добре. Ще направя въглища. Дървени въглища. Видял се. А? Кой викаш, батан? Нищо. Нищо? Защо? Добре. Трябва да си направя въглени въглища, ще ръка. Бате, тук има! Бе, къде е добре! Още... Ооо, добре ми ще въглища! Ооо, бейби! Съгник! Съгник! Ооо, въглища! О, е, бе, няма да си правя дървни бе. О, чакай, че ще трябва да се правя, мога ганга на купера. О, като говорихме за вълка, той е в кошарата, т.е. крипера е в пещерата. А не е хум. А не е хум, Бацандо. Бацандо, задушавам се. Опитай се да дишаш. Значи викаш тук, аз още не съм, изобщо не съм про, by the way. О, шит! О, шит, малко да падна. Много падна в пещера и добра. Викам, не съм боравил още с новия enchanting и като достигна до това, може би ще трябва да ми дадеш някакъв туториал урок. Лексика. Лесно е. И съзнам, че ми трябва само лапис, лазули, ичко, материно, материно, ну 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 ну. Общо, само дето не може да се окей, там долу има... Там долу има крипер. Много определено има крипер. А при мен има три артилери. Абе, аз се махам, защото... Нямам още никакви айтеми, човек, и леко да присяда. То е факт. Добре. А че какво? А, не. Мислях, че съм взел фиданките, за да ги съдя, ама аз съм дебил.
от класа и не съм взел никакви фиданки да съдя, защото щопа не. Защо няма радост за теб и за мен? А, не, най-трикон, изобщо, ама грам не желая оранжева къща. Не знам, Сандо, какво мислиш? Аз мисля, оранжева къща ми е много... Значи, само една къща съм строил от изобщо ядрове, не ми звучи, от изобщо саваната. Изобщо не ми звучи добре оранжева къща. Ще направя 9 на 9 къща. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И не възнамерявам повече да си строя къща от дървото от саваната. Нали? Да. Чисто, не, не е лошо, обаче... Чисто... Може, самото дърво, не дъските, нали? Да, самото дърво това е... Може, това може, това може, да. Това бих го направил, ама... Нещо на ме кефи... Да имам... Оу, шит, стъпва се. Fuck my life, трябва ми cobblestone! Шит. Плача ми се. I wanna cry! Hi! Добре, мога да осветявам поне. Въй, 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 мене ме напъва едно те 3-4. Напъва те говното, нали? Не, не, говното е те 3-4-3. Но, мата, днеска страх два пъти. Знаеш колко съм доволен. Двойно щастие. Това е като някакъв хепинес бъв. Разбираш? Колкото повече сереш, толкова повече ти ставаш. А в неделя е най-хуб. Да бе, да. Първи строф мен е Амурак, защо не? Амурака, брат ми! Метра ще направя повече факли, знаеш ли? Това само 10 факли, нещо... Чум зомбите, това не е хубаво. Чум зомбите и бебета зомбите. Мраза, тъй като мраза малките деца. И бебетата в частност. Не че ги мраза, просто много ги мраза и са ни неприятни и противни. И мраза и в това число и бебете зомбите. Бебете зомбите, малки зомбите, бас, майката, как мога да речете. О, мага, ти бъде си толкова... О, магад! О, боже. Абе аз, въртле, преди да намеря въглища, намерих желязо, човек, и вече имам... Не знам колко имам в къщата, но в мен имам... Не, всъщност, да, толкова. 14 желязо вече. Аз почитам си на... Е така, този път, е така, ще процедирам последния начин. Никакви инструменти няма правил желязо, докато не си направя шибана броня от желязо. Защото е fucking хардкор и, нали, рискувам пак да е максимум 3 епизода сезона. Защото прекалено много сезони станаха. Не, всъщност не, това е трети. А няма и 10 епизода по рейдцата, май. Да. Няма ми храна, което не е хубаво. И намерих дънжън. Бат сам да намерих дънжън. Бро. Има ли смисъл изобщо да се занимавам с този дънжън на 1.8? Еми, ако си го направиш някакви ферма с енчант, е супер лесно. Те XP фермите са едни от най-трудните за мен неща. Помниш колко време се мъчех на един стрим да си направя зомби XP фермата на Outside Play? Направих я добре, да? Даже си я барнах, човек. Направих я така, че като си там... да такаваш... Можеш да си ловиш риба, докато зомбите се падат и се събират. Но да е... Направи... Това си е legit зомби спаунер. Оу, шит, скелет! Оу, фак май лайф! Умри, курва на дъгава! Изпразних се. Добре. То може да се направи такова. Автоматична стая за ловене на риба. Абе, не знам, ама... Та има крипър. И ако тоя крипър дойде, майката ще си е бе цялата работа. Добре. Окей, сме много зомбита. Много зомбита. Фак, има и бебета зомбита. Умерете всички цигани. Тия са цигани, бе. Какви сте вие цигани, бе? Зелени цигани, бе. Ау! You bitch! You suck dick! Fuck you! Fuck you, bitch! Фак! Метнах си факлата вместо да осветя. Окей, не знам дали ще ми стигне толкова факли. Не. Добре, моментно ще затворя тук. Какво намираме? 3 диска, златна броня за кон, 3 редстоун, 1 стринг. И то 2 повтарящи се диска, бата. Какво да ги правя тия диска, аз си ги завръв задника ли? Зомби се спална точно пред мене! Окей, махам се.
О, махам се, махам се. Хоча я взема това желязо. Намазах две кофи. Ама, това е може би най-доброто нещо, което взех. Бате, аз викам, ще намеря епичния диамантен меч. Моля ли намериш някакъв супер епичен диамантен меч? Джантнат на fucking awesomeness 10. А? Yeah? В дънжина ли? Да. Не. Фак! Може да намериш книги и Sharp 5 в такива. Да, бе, за книгите знам, бе. Бате, тъпото е, чек. Дайте на тия глупости да намериш лут. Да, лут. Show me the лут. Ууу, топили с моя майка. Ууу, бе, копале. Бате, някакъв прилеп и се правиш неинтересно. Въпросът е следния. Кога ще стане светло, за да мога да изляза на бък? Никога. Тъжен съм. Добре. Сега в момента в твоя уръд има слънчево затъмнение и няма да стане ден. Лошо става в момента при мен. Прекалено много се развълнувах. Купая си нещо тук, Абала. Колкото да запълвам времето, докато стане светло. Още е, че нямам храна, аз нещо, защото имам мърша, ама... Мършата не е най-добрият начин, с който да... да се преживява в светът на Майнкрафтия. Йеп. Особено не е добре. Въя съм десетки с обекта и не е. В момента съм на 5-6 бутчета, на 5 сърца. Ще трябва да я мърша, поне ми се върне кръвта, ама... Нямам клечоци в мене, за да направя такова. И на летището, никой не тръгва по хеви фланга. Бе, да тия ми на тебе проблемите. Аз съм играя Minecraft Hardcore и нямам нищо в момента и съм заклещен в пещера. Е така. Не е лесно. Ще ям мърш, човек, ще ям мърш. Добре, изявах една мърш и нищо не ми направи. О, факт, натрои ме. Втората вече ме натрои. Но знам трикът да не се мърдаш. Така че съм... Аааа! Тролват ме. Уау, първи искра попадна в нашия танк Аморък. Аре бе, тъпи бутчета, излекувайте ме. Fuck my life. Я мърша, бати ужасната работа. Са в момента нашото Т-57 хеви ликува. Ааа, това е хубаво. Просто си имам газовете. Бум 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 бум. 4 снаряда. Още една мърша трябва да изям. Добре, че ефектът на мършите не стаква, човек. Максимум е там колко 25-30 секунди. И като го ядеш нова мърша, да те натравя, не ти се стаква с още 25 секунди. Колко е там. Вау, това беше ли направено така направо? Но, една, изяваш 3 мърши и седиш минута и половина, се тровиш. Седиш 5 минути, така си... Ако изядеш един стак. Challenge accepted. Не всъщност игра на хардкор и няма леко. Не всъщност ти не може да изядеш един стак, защото няма да ти такова толкова много подчета. О, луната почти заляза. Добре, златна броня за кон за чий чеп ми е златна броня за кон, никой. Не виждам много смисъл. Нашето Т-57 хиви. Не, беше диамантен. Защо не беше диамантен? Има диамантен, нали? Да, има, мисля, че има. Има. Има диамантен. Да се държи то. Добре, почне да става свет. Почти. Други наченки на слънчевото изгряване. Изгря слънце. Въй, светнах. Е, сега вече това не е лошо. Еми... Въй, леопард. Диорит, кога това гранит. Е, те мога да се пекат, нали? Не. Е, как бе, не мога, те се изпичат, за да стават някакви... Правиш ги като такова, слагаш ги 4 в крафтинг тейбъл и се правят тия загладените. Бъй, а това ли е другия вариант? Да. Андезит. Диорит, андезит и гранит, това са трите вида, нали? Мммм. Виждам грозни.
Не са кой знае колко приятни. Само диорита, защото е бял и прилича на мрамора от модовете. Загладения вид е по-хубав и на трите. Е, предполагам. Добре. Въй, леопард. Това няма да свърши добре. Въй, борсик. Добре, това ще е моята първа къща. Хо. Ще бъде едно купче 9 на 9 от камък. О, да, ес, борсик ми взе 970 кръв. А, той е батика литара, как му е прокнал такъв damage roll. Явно с 150 мм-то то би е много здраво. Принципно. И с тоя никакъв армор на тот Шиван танк. Обекта ли още играеш? Да. Бой. Аз може се кефа, ако намеря Desert Temple и там има нещо супер яко. Добре, може би това ще, напомня на първия сезон на Survival ми, но може би това ще е най-завършената ми първа къща от трите сезона за са. Свърши ми Cobblestone, окей. Няма значение, това на целият джунг тук. Така. Добре, мога веднага да направя... Не, няма. Ще да си направиш имната броня. Okay. О, ние пак загубихме. Окей, все още нямам какво да ям. Това все още е много проблемно. Съм средата Lightning 14. Няма, добре. И дървото нещо не е много хубаво. Да. Ще засъдя тя катна. Какво цъкам? Аз нямам врата още! Цъкам да затворя вратата, аз нямам врата още. Навици. Навиците никога не умират. С колко да ги съдат тия, бе? Няма да съдат, ще го съдя... Ето тук, добре. Речем през 5, 1, 2... 3... 5. Добре, 1, 2, 3, 4, 5. Тук, добре. Са, нивата ми е за жито. Не тичи толкова много в това. Къде да бъде? Така мината. Там е къщата. Там са дърветата. Тук. Значи ми трябва... ама той тук има и нова рецепта за живените клечки. Фак. Добре. Нямам клечки, също нямам дърво, всъщност. Пише... Ох, смисъл на газ. Ох. Той има нормални дървета. Ще взема тях, това по-лесно се съкат. Те по-лесно се цепят. А той му и тук и въглища, бе. Ах ти късно, тъп гъс. Добре, това ще го разследваме по-натам. Как на мен е страх, живот, средната и всичко останало. Ба-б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 а
Vein. Окей, така кош кумря. И така кош кумря, добре. Две кошки. Само две опа, там виждам още кокошки. Кокошки. Умираш. А така. Yes, baby. Suck the dick. Сака. Добре, защото това трябва да е савана, има животни в нея, нали? Животни, нали бе? Тандо? Що не е животни в саваната? Имаш само три кокошки. Принципно има много. Принципно има много гелове в този свят, нали?
Бре, няма бе човек, имаш има и три кокошки там. Какво става тука? О, факт, има паяк. Няма да се бия с паяк. Не напуска месо. I cannot eat the spider. Добре. Fuck it. Но не е нищо. The fuck. This is ridiculous. Ridiculous. Това беше много заклинание от Хари Потър, човек, където се обезврежда богърта с него. Помня. Излязох от лата, добре. Зандо, имам какво да ям вече, имам какво да ям, но нямам къде да го изпека. Ще ми трябва още малко кълбълстон. Кълбълстон. Море. Добре. Определено ще трябва да направя нещо с зомби спаунър или бари му майка тя са какво да направя. Мината ми минават още по край него човек и нямам как да го направя на шибонекста. Не всъщност по-нататък мога да го реконструирам, защото ни се пада точно на 20 купчета от къща човек. Мога да се направя XP ферма. Е така. Ядох. Не, поядох, бе. Ядох някакви милинки, човек. Трябва да само се уригвам на олио. Нали знаеш как ги правим паничарниците. Ми да, бе, човек, баса ме. Олио. Няма вече олио. Окей, тук два извора на вода. Запушваме диния. Добре. Определено прехраната ще ми е проблем. Усещам. Това е хардкор. Не е добре да ти е проблем прехраната. Бе, тук е... Значи те... Аз мисля, че като сложат новите купчета ще са някакви супер редки човек. Тия са насякъде, бе, лад. Да, бе, и аз така си мислих. Тук има много въглища. И вода. Насякъде едно малко е вълче. А тази вода откъде идва, бе? Аз да набира съм под реката в момента. Голсъкъдик, ривър! О, кирката ми е насчупване, това не е добре. Да е насчупване, кирката ми. Мисля, че трябва да превърна Майнкрафт в някаква версия на... Майнкрафт версия на... Music Idol, какво ще кажеш? Може. Майнкрафт Idol. Бъй. MC Idol. Ема не, не мога да имам MC, защото... Oh shit! Зомби! Run for your lives! Run for your lives, mate! Окей. Окей. You wanna piece of me, bitch? Ще си дойде сам аз. Просто трябва да изчакам. Аре умири, бе, гей. Бе, аре бе. What the fuck, ти откъде дойде? Горе от спаунера ли бе? Бурсук! Отчезла! Човек! На 5 сърца и повида за момент! Трябва да осветя шибаното зомби такова. Трябва да си. Аз пси... Резгам хора. Добре, насякъде му лепнах факли да е осветено човек. Надявам се сега да не се спавне нищо. Тебе ми скай рангери това, че ще умра. Още на първия епизод на сезона, бата, ще взема да умра. Това ще е голяма излагация. Че тази поредица като цяло е излагация, ама точно това е смешно, защото... Нали... Не. Че да осветя, да си осветя около кащата. Микаса е сукаса, да, ама не днеска. Но все още има един настоящ проблем. Бацандо. И той е, че... изчезна ми мисълта, това е проблема. Проблема е, че... Нямам легло. Значи си прецакан. Аз съм много повече от прецакам. Аз направо съм преебан. Нали? Направо съм преебан.
В смисъл такъв, нали, направо съм преебан. Поне имам къща, разбираш. Къща, имам покрив над главата, имам врата. То три врати се правиха, да, верно. Тотално забравих, че се правиха три врати. Добей, добре. Леглото обаче е проблем. Усещам, че това пира няма ми стигна особено много. Добре, пак е нещо. По-добре от нищо. Добре, мой Мари, падаме ни дам 100 епизода да ви хареса. Гледам, че стана баят дълбичък. Благодаря ви за гледането. Бат Сандо, кажи нещо. Чао. Чао!